Здравейте, дами и господа, аз съм Ленин Даритим и с мене е Авалон Yellow Fox и днес ще снимаме на Майнкрафт. Нека да започваме. Ще спрем клипа за малко, докато направим нещата и ще се върнем. И се връщаме, дами и господа, с клипа. Само трябва да изчакаме да зареди Майнкрафт и ще започнем да снимаме, нали? Да, и нека да започваме. Само трябва да изчакам. Виждате моя всичко тук, тези мотори. Съм по моторите, ама такъв ми е, не знам как се нарича това. Мога да има, може да има и други клипове, но това за по-нататъка. Ще изчакам малко и после ще се върна. И здравейте, връщаме се. Ето, създавам нов свят пред вас. Ще го кръстя... Гецата. Не. Както ми се казва... Не. Всъщност ще си... Никак. Не. Как да се казва? Просто... малей. Чакай. Моят свят. Оцеляване. Режим на оцеляване. Ставане. Не, служи съндък. Служи съндък да имаш поне нещо, бе. Бонус съндък. Да. Включване. Готово. И създаване на нов свят. Ето, създах се света пред вас. Може да повтаряш специално пред вас. Добре. И ще изчакаме само да зареди и започваме. Компютърът ми е малко бавен, затова малко калпав. Да. Трябваше да чакам 100 часа да се изтегли Майнкрафт. И зато и сега почваме клип. И... Аре бе. Добре. Аре бе, кога ще стане? Може ще се върнем след малко, защото виждам, че ще спираме камерата, ама виждате ли? Калпах мой компютър. Да, хайде. И връщаме се, дами и господа. Ето, създаде се нов терен. Ей, съндъкът. Ей го бе, да сваля ключките. О, Вземи си бучи Коледен. оп. Малко забивам. Абе не го ударя, не, първо си вземи честовете, бе. Къде? Да, тисни съндъка. О, Не, да, по-бързо ще го събера аз. Ти не знае, дай по-бързо ще го събера. Аре бе да ти ба. Къса. То пък не става. Бе, при теб ти калпав. Чамарлъкът. добре. Че не мога да ти ги събера. Ай. Ще правиш по един меч. Ей го долу. Служа Че ще вземем дървото. Те го остави в... Риба ще ти трябва. Да, вземи рибата. Пръчките също ще ти трябва да си правиш мечови, оръжия и инструменти. Не как спориш. Абе, стига пък ти споря. Не. Ето, сега ще Ще ми щупим пак личките, бе. съндъка. Речем, че си го взел. Коледно съндъче. Аре бе, мога да оцеля.
Ето, взехме я. Сега ще щупим това дърво и виждам там има доста хубави неща. Както ви казах, малко може да забива, но ще се помъча следващия клип това да го няма. Чакаме само да се щупе. Имам 3 дървета, виждам там една крава, после ще отидем да убием. Ти се справиш. Напишете в коментарите, ако това ви пречи, защото на мен не ми е голям проблем да снимам така, но ако на вас ви пречи, кажете в коментарите. Ето е тази крава, ще убием за храна. Много бяга. Убихме я. Чудесно просто. Мисля в другия клип да започна да снимам, да започна да си правя къща, защото не може без къща все пак. Трябва да намерим също така и овце, но мачи ни е пуснал на остров, който няма да намерим скоро овце. Тази крава доста бяга. О, да. Бихме я, вече имаме 3 пажоли. Мисля да убия още една и толкова ми стигат. Добре. Забравих да взема тези пажоли. Отиваме да огледаме на там. Не искам да става много дълъг този клип. Затова мисля това да е първата нощ. Само ще огледаме острова. Не искам този клип да е доста дълъг, защото имам работа. Не е работа по-скоро, но е доста късно. Часовника ми отдолу, ако виждате, той не е верен. Или не знам. Но просто много ми се спи. Повярвайте ми, наистина не съм спал цяла нощ. Затова искам да легна да се наспи и утре да съм свеж за следващия клип. Ето. Ще снимам и на FIFA 17, но то ще е от телефона, защото не знам програма за снимане на Xbox. Ще снимам на Xbox, да. Ето. Ето го. Това ще е първата нощ. Ще кръставам клиповете. Първа нощ, втора нощ. Някой път може да играем и по 2 нощи, но зависи от времето. Сега имаме коледна ваканция, ако някой не знае. И в нея ще си помъча да качвам малко повече клипове, защото бях спрял за малко, бях много зает с училище и разни други глупости. Трябваше да помагам и у нас. За малко да падна. Трябваше да помагам и у нас. Ето го това прасе, мисля да го убия. Оп. Къде бягаш, бе? Тромчо. И го убих го. Ако видяхте в честа, имахме ето я, нашата дървена кирка. Ще покопая малко. Мисля да си направя дупка
Ще спра за малко клипа и щом се направя дупката, ще се върна. Дами и господа, копах доста, но виждате, не открих нищо, само един тъп камък, който почти за нищо няма да ми отслужи, виждате. Не е чак толкова голяма дупка, но все пак не е малка. Не намерих нищо. Тук виждам езеро, не открих нищо, затова и затова излязох от дупката. Само си изхабих торчовете и другите неща. Тук виждам захарната растика. Не намирай... Опа, тук. Не намерих даже и кол. Затова излязох от дупката. Мисля, че доста бавно става нощ. И не искам този клип, както казах, да е доста дълъг. Затова след малко ще потърсим малко на този остров с вас. Там има прасета, но не ми трябват тези прасета, защото, както виждате, имам доста храна. Тук, както виждате, се натъкваме на нещо много добро за нас. Овце, виждате тук. Те ще ни дадат вълна. С тази вълна ще си направим легло и за другия епизод може директно да започваме с нашата къща. Ето, даваме и месо, също така храна. Ето тази овца и тя замина. Просто перфектно се развиват нещата, какво да ви кажа. Само дето бяхме на самотен остров, иначе перфектни са ни нещата. Както виждате, събрах мисля това да е за този клип. Това бях аз, това бяхте вие и чао!